Хвърли вече, давай играем. Давай Георгиев, давай. Тео ти си там, браво Тео. Вече не се изхвърля, чули ме. Пази си гръбчето, Георгиев давай веднага пред топката, тяхна. Гущеров внимание, пети гърба. Георгиев агресивен Георгиев. Вече не се вземем там, браво, на те се използва. Браво Пепче, Тео ти си веднага топката. Браво, газ, Тео. Георгиев, спираш и чакаш. Виж топката къде отишла. Тя си готов. Бранчо готов. Отивай, Тео. Браво, Тео. Гледай топката, Тео. Гущеров, гръбчето, внимателно. Надигравай. Браво. Тео, давай. По-смело към топката, Тео. Гущеров, аре бе. Гущеров, едно не сте играли до сега, бе. Айде, давай газ. Нали те трябваше да са уморените, нали викаш умореница? Давай, Георгиев! Давай, агресивен бе! Пети гърба. Ама гледай топката, Пепче, никога с гръб към топката. Браво, Пепи, супер, взимай фаул за тебе. Георгиев, вижте бе! Кой трябва да подаде? Тео към топката! Уф! Никой не тича, верно е. Браво, Пепче! Георгиев напред! Газ! Георгиев, не го заобикаляй! Браво, Пешка! Точно така, браво! Гледай топката! Братче готов, не ги гледай так! Георгиев, тясно веднага! Браво, Гущеров! Айде така, давай! Гущеров, играем! Браво! Айде, сериозно! Сериозно! Господин съдия! Бързо! Те отивай! Георгиев стоиш! Браво! Гущеров напред! Надигравай се! Браво! Страхотно подаване! Башляпто! Георгиев! Георгиев! Тео бяга оттам! Пепи по-назад! Као Гущеров към вратата! Пепи дръпни по-назад! Бъди готов за избита топка! Там готов! Нека те следи! Айде, давай, сериозно! Тео, давай! Тео, аре, по-бързи да сме! Браво, Пепче! Страни, повече така! Не я подрите само! Ади при мене!
Отпри се аз! Жидане, излизай оттам! Ясно играй, Слави централен! Давай, Тео, деся. Тео, стъпи смело. Стъпи. Тео, тук стъпи малко по-здраво, бе. Ти ръката, стъпи с кръчето. Айде. Много така, много, виж. Тео. Слави, там ми трябва да си, бе, Славка! Абе, хиляди пъти, бе, на средата, бе! Тук. Айде сега ти. Ама Пепче, не бързи, не бързи. Айде, скорост. Пепче, няма смисъл от това бързане, бе. Тръгни напред, Тео, ти! Тео! Тео, дясно! Тео, представи си я фала, е тя в тебе, бе! Той играе. Искай моя. Гущеров, газ! Гущеров, газ! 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 Браво, Гущеров! Не се вземеш! Браво, Гущеров! Браво, брат! Айде, Бенадо, искаме! Айде, искаме! Пепи! Ей, Слави! Браво, Пепи! Напред, Тео! Зея, Тео, зея! Браво, Пепи! По-бързо! Тео, бе, Тео си я фала, бе, човек! Е, гледай тук, да стига! Слави, играй централен нападател! Виж най-отпред и по... Тео, при мен! Айде, влизай! Играй, Ари! Играй, Ари! Гущеров! Бързаш! Човек лице! Айде ти! Айде ти! Георгиев гърба! Георгиев гърба! Давай тригон, айде! Аз съм Гущеров Младич! Бяло, Гущеров играй! Гущеров играй! Айде напред! Айде бе, играй бе! Тео! Няма друг съдя! Там трябва ги. Браво, Ади! Гущеров, путай! Да се я вземеш! Да се я вземеш! Гущеров! Гърба, Пепи! Гърба, Пепи! Гущеров да го настигнеш! Браво, Слави! Топка, ти си ми това е! Не ела стой! Алекс, без стрелята, ела! Тео, дясно! Айде, Пепи, смел! Георгиев напред! Георгиев напред! Браво, Георгиев, ти си! Пати при мен! Браво, Георгиев, още! Точно така, Георгиев!
Тъж бял, айде! Браво! Ади, отивай! Гущеров там! Браво, Гущеров! Ари, помагай! Точно така, Пепи! Ето за това ти говорех! Гущеров е напред топката! Ади, по-навътре! Готови, Стай, Ади! стай, горе, айде, стай! Давай, Ако я подадеш, няма да удари, давай! влезна вътре, бе! Айде! Така, бъди готов, Пепи! Веднага, Гев! Има се отърпа човек! Пепи! Пепи, 11! Гев! Бързо, бе! Айде, спирай! Алекс, ти я си търкелям, Алекс! Ей! Ади, иди към топката! Алекс, централен нападател си отпред! Ей, човека! Смяна, господин съдия! Ади, отиваш ляво, Гущеров, излизаш! Централен нападател. Той излиза, господин съдия! Той излиза! Аз ще го върша тук! Давай, Ади, сега се гони! Златин там! Давай, Златин! Давай, напред! Браво! Добре! Вале! Ей, ти се подстражай! Може, Пепи изпълнява! Чакай, Пепи! Ади! Оставяме я на Пепи изпълнява! Айде, играйте! Не е свършил мача! Смяна, Дани, излизай! Стой, смяна, господин Сея! Дани, излизай! Централен. Алекс, ляво! Топка в средата! Отивай! Не се спире! Всичките крачки му гледай топката! Злати не пара! Добре, Георгиев е на място! Браво, Пепи! Давай! Гледай червените ръца! Иски Златин, ето го там свободен! Отиди при него! Ето топката те подава даже! Газ напред! Златин, давай! Айде да го помогнем! Пепи, стани! Назад! Георгиев, гръбчето! Браво, Пепи! Отивай, Златин! Айде, дай! Игра! Давай, Георгиев! Сесия! Там че се умори, ето излизаш! Давай, Златин, давай! Георгиев, още малко! Бягай напред! Браво! Давай, Златин, да ни помогнеш! Хайде, Алекс! Стига си държа ръцете! Ади, веднага напред! Златин, газвай! Топка, отивай! Ала, тъча! Тъча, не я бързай! Няма никой! Бъди гърба! Ала, веднага ще
Давай, Георгиев, не се предавай, точно така, точно така. Тени, остави на Тео! Вътре бе, вратата бе! Пущаре, ела! Смяна Тео, ела! Ади, широко! Широко, Ади! Стъпни на тъча, Ади на тъча! Широко е към страничните линии! Давай, пуши го, бе, пуши! Дай, Алекс, гърба! Алекс, Алекс! Пепче! Ади, на тази топка трябва да се върнеш. Айде, бяло изпълнявай! Защото този пас минава. Айде, Юли, има бял тъч за нас! Изпълнявай! Пепи, виж човек. Нищо, Златин, айде! Юли, пред топката готов! Златин! Тук бързо! Ади, не се хвърляй там, Ади! Не ми трябваш там! Ади, не ми трябваш там, ще ритна топката и няма кой да я вземе отзад. Трябва си малко по-отзад. Пепи веднага да си му зад гърба. Златин, айде бе! Качка! Пущаре, къде трябва да станеш бе? Пущаре! Ей, заспал след бе, на линията! Алекс! Между него и Пепи. Така, ето, виж къде отиде. Златин, излези се. Ема бе, Божи, тръгвай към него бе! Гледа го бе! Отивай, Юли! Браво, Юка! Айде! Пущаре, излизай! Айде, Олимпия, айде, се ражда! Дясно и ляво си гледа. Дясно и ляво. Искам да утича. Айде, стават. Довкаре, бързай! Дани, идвай, Дани! Дени, бе, седни! Айде, сега трябва да се... Давай, Стъпка, отивай! Айде, много лесно! Давай там! До край, Юли, до край! Алекс, кабалки бе! Смяна, стави се! Пепи, моля те остани. Остани, защото са двама червени. Пепи, остани така. Човек! Еди, къде трябва да станеш за точка? Там до край! Адикас! Браво, Пепи, Алекс, сила бе, Алекс, сила дай!
Давай, точно бе. Юли тука. Ади се събърни, бе, виж го това, бе. Пепи, до него ръката, бе. Идете при мен. Да играме. Юли газ! Първата секунда, Юка! Ама не трябва да го подминеме! Добре, супер! Юли напред сега! Георгиев широкото! Ето ти е Георгиев! Бушка, Лиция, старате пак, бе, Бушка! Право, че момчето му попречи! Добре. Браво, Юли! Страхотна смяна на посоката! Браво, Юли! Страхотна смяна на посоката! Георгиев, взимай! Бяга напред! Пепяре сега иска от Георгиев, да? Поиска от Георгиев. Ама можеш и напред, дупка. Виж каква дупка има в средата. Виж средата. Иска в средата. Така, избяга от него, иска в средата. Ето тия, той дай, ще тия даде. По-близо до кръчета, поеми. Айде, Пепче, са трябва гониме. Тери, пак, бе, Тери! Юли, там трябва да се сбутаме. Юли, агресия ни трябва там. Давай, Георгиев. Мале, съвсем съкъв матч играем, ние избиваме вече. Да, много странно. Тео, Жегата и тревата. Да, и тревата много ги мъчи. Но, това си личи просто... Мъчно име. Ама това е. Знаеш как летим. Да. Тук постоянно топката е така отзад я бутаме. Да. Не може да избутаме напред. Тео, да си сигурен. И решение. Да имаме решение. Юли, отивай. Агресивен, Юли. Взе си я, Юли. Тери! Абе, дай, бе! Ти преодоляваш лице, пас! Чакай, нали? Юли, влез средата. Юли, влез. Пепи готов. Юли, ако тръгне пас, веднага готов. Тео, Айде, не го остави, бе. На гърба трябва си му. Ще ритат една топка и те карват. Бушидаре, Айде, Георгиев, давай, Георгиев. Служи кръчето. Браво, Юли. Ето това е агресията. Тео, да си готов. Браво, бе, Юка. Юка, страхотна намеса. Тео, трябваше малко по-сигурен вътре. Пепи, можеш и ти да поискаш. Юка, раздвижи се, виж каква дупка има. Решение! Браво! Юка, поеми я напред. човек за гърба не, бе! Давай, Пепи, докато тупка. Браво, Пепче, ето това е. Тук си бяла трябва, давай, надигравай. Георгиев, айде, широкото е. Поискай от Пепи в широкото е. Паса, за да мине. Паса, па, Тери! Юли напред, идва вече. Алекс, дай, Алекс! Браво, Юка! Давай, Юли, давай! Спокоен. Браво, Тео, имаш пас. Браво! Бушидаре! Тео, айде, бе, момчета! Ако не ви си игра, кажете, бе! Айде, бе, учи! Отивай, Юли, взе му я! Браво, Юка! Съдяне, абе, подтира сърчичката, бе! Юли, ставай! Браво, Юли! Давай, Юли! Бори се да я вземеш! Браво, Юка! Взе я! Браво! Пред топката, Георгиев! Тео! Отстъпи му! Така! Тео, да си зад него! Тео, трябва да си зад него! Да си зад него, Тео! Зад него! Така, да му видиш номера! Давай, Юли, взе я! Браво, Юли! Не се трябва да държи ти сладолет! Давай, пас! Дай, Пепче! Не го дърпай! Ставай да играем! Ставай, Пепче! Още пак! Ставай! Абе, честе пласкавте, бе, Давай, ще малко се ще лидере! почваме! Отиви назад да ни помогнеш!
Еми, Тео, не е Тео ти удар, Тери се пред. Тео назад. Имаш го, Брам! Брамче, имаше го, бе! Браво! Тяхна обаче, връщай назад! Връщай назад, защото е тяхна! Тео, бъди готов! Тео навътре! Бъди готов! Браво, Пепче! Ето ти я да вкараш! Юли, трябва да си бърз! Браво, Юлка! Георгиев, вижте му, бе! Айде с него, с него, с него! Еди, айде, бе! Юли, иска я потъча! Потъча я иска! Потъча я иска! Айде! Тео, му дай потъча! Пепи ти си! Браво, Пепче, бе! Ето това е Пепи, супер си! Супер си! Ето те топката! Хоп! Вече е наша. Тео да си готов! Тео, ти си! Смело, Тео, там! Айде, Олимпия, айде! Давай да е свършил матча! Айде! Няма да се предаваш! Юли, има време, Юли! Браво, Пепче! Добре, нищо. Георгиев, умори ли? Добре, след малко смяна. Бъди готов. Еди, айде, бе, четка! Алекс, правда, това дай напред! Пепи да се вземе. Пас напред, пас! То се вижда, бе. Пас! Виж, че дам Пас! ходи. Айде, Колко Тео! остана терена ми да бутат 5 Айде, гола. бе, айде, бе! Виж, че дам ходи детето. Пепче готов. Брам! Точно така. Пепи мина. Смяна е при мен. Георгиев идва и Пепи минава отясно. Густеров ляво играеш. Браво, Юли, той пипа с ръката. Пепи, взимай. Юли, бягай напред, Густеров бягай напред. Тео, ти си ли готов? Георгиев, бързо. Густеров готов. Пепи готов. Не, Пепи стой. Пепи чакай. Да тръгне топката и тогава. Пусти си, бе, тръгвай, бе! Юли готов. Пас! Изчакваш. Пас! Удар играй! Ето наше. Дани, бе, Така ли? Да се вземеш. Браво, Брам! Браво, Брам! Браво, Пепи, в тебе! Ади, идвай! Айде, бе, пускай, стреля, бе, ти си вътре! Газ, Юли! Дълга! Да тупне преди център обаче. Добре, Брам. Трябва да тупне преди център обаче. Добре. Няма как да го прецениш в момента. Да, затова ти казвам. Бъди готов, играй. Пепи, не ходи да се върни бързо. Пепи, трябва да се върниш, бе. Вичеше Рита. Браво, Тео. Пепи, отивай сега. Браво, Юка. Браво. Гущеров, давай. Не го чакай. Бъркай. Агресивен. Пепи, идвай при мен. Пепи при мен.
Пепче, нямаме работа тук, бе. Играеш от дясно, виж. Топката отиде в дясно, ти докато отидеш там вече ми вкарват гол. Там играеш от дясно ти искам. Доли. Айде. Слави, защо там е? Слави, Тео! Ади, обърни се! Дани напред! Дани силове! Аре бе, Данка, ти ме подсмърча, бе, Данка! Аре бе, Дани! Тео ти! Аре бе, Ади! Дани! Ади, отивай! Слави широко! Тео паси, ме, Слави! Аре, Стопка! Стопка, Тео! Злати ми дай! Яна, Тео е ла, дай! Слави, айде, бе! Ади, бъди готов! Тео! Тео има човек сам! Браво! Айде пак! Триво, Тео! Надигравай го! Дай, Дани! Дани, давай! Гощеров, не я подри това, бе! Не я губи! Юри, Не давай, я Юри, губи давай! там! Аре, бе, Данка! Ади, много лесно! Тичи назад! Ади, Юрка газ! Тео! Тео, решение! Браво, Алекс! Яна, Славиева! Юлиева! Теди! Защитник си, Теди! Аре, Бождар! Давай, Златин, взе се там! Аре, бе, за спал! Давай! Бутай! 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 Бутай, отивай да вкарваш! Браво! Божидаре! Сам до край! Сам до край! Сам! Ама защо спираш, кажи ми? Абе, помни ме, Трио, няма какво да спане, Хората, червено! Тео! Огледай се, бе! Абе, напред! Пуши напред, бе! Златин, гърба! Тео! Гощеров, да се я вземеш! Гощеров, не спирай! Газ! Надигравай го! Така, избутай му топката. Давай, сега се вземеш, де! Ади, Гущеров да се разменят! Гущеров минава от другата страна. Ади тук! Да, давай, обаче, защото е тяхна. Наказателното, червени деца, гледай! Златин, върни се, бе! Така! Между тях и вратата! Гущеров, точно така, бъди готов! Браво, хващай! Гущеров, газ! Гущеров, газ! Ади, встрани, бе! Играеш отляво играеш. Ама не се бути с него, виж къде е дупката. Виж къде е дупката и няма деца. Тук има ли дете? Трябва да върнеш малко по-назад, да раземеш топката. Чули? Теби, починали се? Давай, айде. Смейчък. Те много се умори. Централен защитник. Браво, браво! Няма как, малко трябва да стопили назад. Гущеров, гледай децата, моля те! Смяна, господин съдия! Тео! Уморени. Златин напред! Това му е много силно. Това поемане вътре ги унищожава. Браво, Гущеров! Пак там! Сесия! Златин излез! И той е правилен, защото те... Златин, отивай! Браво, Златин! Сесия! Давай газ! Защо, бе? Пиелите някой, бе? Ади, взимай я! Абе,
Една топка имаш и я бъркаш! Смело бе, Ади, докато държиш едно място ще ти я вземе. Браво! Пепи, изпълнявай! Ади, потъча! Златин, влизай напред към вратаря! Пепи, изпълнявай! Ади, потъча, бе! Детка! Ей, ти яйни, бе! Ади, обърни се! Е така. Тео, искай, Тео! Така. Алекс, тръгвай! Браво, Гущеров, взехте се! Нищо! Златин пред топката, Гущеров назад, пред топката! Гущеров по-назад! Браво! Бъркай пак там! Златин, бъркай! Алекс, правилно се приятели! Златин, иска потъча! Златин, иска потъча! Така! Ама пред червения! Пепи, си готов! Браво, бе, Златин, бе! Нищо, айде! Златин, стена! Давай пак, да. Давай! Георгиев, идвай! Добре, идвай! Корнере! Айде, Пепи, гледайте червените веднага! Айде, намери си един червен! Пепи, готов така! Златин, зад гърбата! Айде към топката! Браво! Айде, веднага към топката, бе! Двамата при Георгиев! Зад гърбата! Газ! Объркаха! Давай! Взимай и надигравай! Аре, бе, Ади, излизай напред, бе! Давай, ще караме гол! Айде, Георгиев, давай, бърз! Не напред, Георгиев, те, надиграй го напред, те! Давай, Тео! Имаш човек! Вместо ние да вкараме. Защо е? Ти си чисто време, обърни се! Пепи, отзад, Пепи! Отзад! Алекс, тръгвай!
Айде, гледай децата червени! Червени деца, Злати, зад гърба ти е пак деветката. Застани до него и да не си мръднал. Пепи, между него и вратата. Златин! Ади, отивай! Браво, Златин! Айде бе, давай, Ади, тичай към топката. Давай пак! Пак си ти Зея, Зея! Поздравете другите деца!